Германия дължи на НАТО огромна сума пари. Това написа в Твитър американският президент Доналд Тръмп часове след края на визитата на германския канцлер Ангела Меркел във Вашингтон. Американският президент изтъкна, че Берлин дължи огромни суми пари на Алианса и Съединените щати трябва да получат повече за могъщата си и много скъпа помощ, която оказват за отбрана на Германия. По време на официалната визита на Меркел двамата държавни ръководители показаха, че имат някои различия, Относно сериозни проблеми, включително разходите за НАТО и отбрана. Тръм поясни със туита си, че Съединените щати осигуряват мощна и много скъпа отбрана на Германия. Въпреки острия коментар, той определи срещата с Меркел като страхотна. По време на съвместната си пресконференция Меркел заяви, че Германия е поела ангажимент да увеличи военните си разходи до 2% от брутния вътрешен продукт, цел, която страните членки на НАТО официално се разбраха през 2014 година да постигнат в срок от 10 години